В случай на родителски конфликт имате два варианта за действие. Първият е да се обърнете към медиатор, а втория да се обърнете към съд. В случай, че изберете да се обърнете към медиатор, медиаторът ще ви подпомогне като едно трето и неутрално на спора лице да постигнете решение, което не може да ви бъде наложено от медиатора. Ако решите да се обърнете към съд, съдът ще ви изслуша, ще изслуша и детето, ако същото е на възраст над 10 години, може да поиска доклад на дирекция социално подпомагане за определяне най-добрия интерес на детето и ще постанови едно задължително за вас решение. Решението подлежи на обжалване пред второинстанционния съд по местожителство на детето. Решението на второинстанционния съд е окончателно, не подлежи на обжалване и задължително за вас.